Вие, така както сте захилени, някога Изпитвали ли сте? Да. Изпитвали ли сте омраза, презрение, отхвърляне на някого, на някаква група, хора? Само към него съм изпитвал омраза. Аз лично не съм. Да, много пъти съм не харесвала неща, не са ми били приятни, обаче никога не съм правила някакви коментари. Да, много е неприятно, то е свързано и с една незрялост на човешкия индивид, особено в ранните години на човека, когато той е по-склонен да емоционализира. Много ми се иска да ти кажа, че не съм изпитвала такива емоции. И до голяма степен е така, обаче може би само защото аз цял живот съм била представител на малцинство. Може би нехаресване, нещо такова, обаче омраза чак вече е много силна. Да. Понякога, обаче после си мисля, че всъщност това е тъпо. Да мразиш някой е много силно. Ами да преминем сега към реалността с коментарите и заглавията. Добре, да така ме. Ние мразим циганите. Това е положението. А те циганите искат да са като нас. Ама няма да стане така. Това какво трябва да е сега? Това, че той ги мрази, не означава, че другите са на неговото мнение. Аз не виждам проблема в самите роми, виждам в интеграцията, човек. Като мнението на обществото за тях като е негативно, просто те ги слагат под един общ знаменател и всички стават негативни. Цъка и статията. Истинската история на един успял циганин. Вижте как Божидар покори върхове. Много яко. Аз имам чувство, че хейтерите го правят това по инерция, наистина. Защото в момента, в който се замисли за половин минута, наистина, не повече, и ще стигне до извода, че това всъщност е в негов интерес. Както казах и по-рано, за мен в това отношение сме едно изключително регресивно племе, което не може да се зарадва на чуждия успех. В принцип има деца в нашия клас, които са много тихи и като нещо постигнат, например да получат добра оценка, им се присмиват. Дайте да се обединим и да направим нещо заедно, съвсем сериозно. Ще ги трепем ли? Ще ги заплашваме ли? Да решим и да направим нещо. Писна ми ние да им плащаме сметките и те да ни крадат и да убиват възрастните хора по селата. Малко шок. Това е Много крайно. Тук вече почнах да се стряскам наистина, защото този човек изглежда малко по-активен от повечето интернет хейтери. Подпис, това е петиция! Това е петиция. Не! Ето, всички, които са в социалните мрежи, най-вече младите, които са най-лесните жертви на такива апели. Какво ти би им казал? Да четат. Това е точка. Да четат просто. Мислили сте си, ако вие сте родени в ромско гето, какво бихте усещали от всичко това? Няма как да знам, защото съм сега с едно мислене, ако бях там, може би абсолютно различно мислене. Просто обществото те натиска да правиш нещо. Ако сега попадна там, може би ще се опитам нещо да... Да. И ние си мислим, че нещата стоят по един начин, когато не сме преживели техния живот, зад който и техните действия, зад които може да има някакво основание. Неминуемо наближава времето, когато ще хвърчат глави. Либерални. Защото няма по-голямо зло днес на земята от либералното зло. Значи това е определено не е 12 годишен, тук вече наблюдаваме една 16-17 годишна възраст. Или може и повече. Той знае думата либерализъм. Либерален, какво значи? Просто да приемаш цялото нещо, да си окей. Европейските ценности, модерни времена, да забравим всичко и с две ръце да ги прегърнем. Светът е тръгнал на нататък и връщане няма. Само се моля Бог с малка буква да опази моите с голяма буква деца и внуци. С много голямо самочувствие са изречените думи. Това е човек, който си живее 50 години назад във времето с фуражка ли дъсно. Явно не е бил този човек в Европа. Аз не виждам нещо лошо в европейските ценности. Само нагоре може да вървим с тях. Днес се провежда София Прайд 2019. Супер! Аз бях на един гей прайд. Беше много яко. Всички бяха на прокат и бяха много весели. В училище имаше едно момиче, което имаше мустаци. И те я наричаха джендър, защото изглеждала на момче. И тя не знаеше какво е джендър и питаше някакви идиоти какво е джендър. И това е, че си тъп, че си грозен, че си момиче или момче и не знаем какво си. Какво направи тя горката?
Изплаши се. Изплаши се. Сигурно много се потисна. Да. Какво е свобода словото изобщо? Свободно някога да го обидиш, да го наругаеш, Не, това си обида, това си наказание. да го наклеветиш. Това е условна присъда. Голяма част от тези интернет течения и така нататък са конформистки. Тоест, то не е някакво лично мнение, което ти изразяваш, когато заставаш зад един такъв коментар, ти просто го чуваш, ти не го осъждаш и си казваш, хубаво, дай, примерно ще цъкна лайк или ще кажа браво, брат. Хората са овце и гледат какво другите казват, без да мислят дали това е така. Просто намери друг начин.